Паля цигара до мен тараба, на нея котка върти салса с жаба. Отляво баба вика: «Ов, че мирише!» А аз си викам: «Бабо, димът подмладява и пише». Паля цигара, ама е чай, горя като печка, а мозъкът бай. До мен един с прахосмукачка на газа вика: «Търся просветление и малко баклава». Сядам на пейка, до мен тип с брада, ма не от Аллах, а от кутия с салам. Вика: «Паля цигара, ама наобратно, щото времето тече по диагонал в квартал, братко». Вадя запалка, ама тя е вибратор, паля и нея, сега съм душевен инкубатор. Всички ме гледат, казвам: «Аз съм артист, тук съм да пуша и да пускам, сюрреалист».